в някои от основните европейски държави. Сега ми се иска да погледнем към Унгария, където премиер Виктор Орбан вече има сериозна конкуренция, бих казала. Какви са резултатите там и как преминаха изборите, ще разберем от кореспондентите на Евронюс. Тук в централата на Фидес всички поддръжници и политици са със смесени чувства. Основната причина е, че е почти невъзможно да се определи какво означава да загубиш или да спечелиш за управляващата партия. Според последните социологически проучвания, Фидес ще получи 11 места в Европейския парламент. Това означава, че губят две, но все пак ще имат повече от всички останали опозиционни партии заедно. Въпреки това е много вероятно те да получат по-малко от 50% от общия вот. Това е най-лошият резултат на управляващата партия Фидес. Все още обаче не е ясен резултата на новата партия ТИСА, която се появи преди няколко месеца и от тогава е спечелила много голяма подкрепа. Основният въпрос е колко процента ще спечелят те и дали ще могат да се противопоставят на партията на Виктор Орбан.